Господин Качанов, стават така броени дори часове до началото на Шампионска лига за този сезон. Какви са очакванията от сблъсъците в Шампионска лига и специално до боя, който предстои срещу италианките от Савино? Със сигурност отбора от Италия е доста качествен, разполага с доста добри индивидуални състезатели. Още повече, нали, за мен лично е един от отборите, който има пълната предпоставка да се бори за титлата в Шампионска лига, но пък от наша страна не значи, че отиваме да се предадем предварително. Със сигурност отиваме да видим колко сме надградили за една година, тъй като ядрото е, нали, почти същото. Вече с опита на Жана, на Лора, дори на нашата чужденка, се надявам, нали, да дигнем още една идея на нашото ниво и да покажем нашето израстване, да покажем този добър волейбол, който се опитваме да играем. Вече трета поредна година сте начало на Мореци, трета поредна година ще участвате в Шампионска лига. Какво е за един треньор това предизвикателство да участвате срещу най-добрите? А със сигурност израстване е голямо за мен, за моят щаб, за момичетата. Това да си срещу най-добрите отбори в Европа със сигурност, нали, е предизвикателство голямо. И се опитваме по най-добрия начин пък да се противопоставяме, колкото ни позволяват нашите съперници. Ясно е, че, нали, за да се противопоставиш, трябва и някой път зависи от съперника, колко ти дава да играеш. Минаха вече няколко мача официални в първенството. Как виждате отбора след тези срещи? Аз със сигурност вървиме в правилната посока. Почваме да надграждаме с всеки изминал матч, но трябва още малко време, тъй като аз ги сравнявам от миналия сезон и този сезон. Този сезон малко по-късно се събра целият отбор заради олимпийската квалификация и малко изоставане, но напредваме, което е хубавото. Вижда се израстването, трябва да станем още по-прецизни в определени ситуации, за да може да извличаме максимум от всяка една от тях. Ами има ли някакви кадрови проблеми в отбора преди началото на Шампионска лига? Не, отборът тренира на пълни обороти. Миналата седмица не имахме колеки кадрови проблеми от сорта на това, че вирува някакъв вирус и момичетата имаха, част от тях минаха през някакви температури, но нашия медицинския щаб прави всичко по силите си, те да са пълноценни както на тренировка, така и за мачове, така че не е нещо, което да не притеснява на фона на това, че, нали, в цялата страна вирува някакъв вирус. Беше логично и при нас да мине, но пак казвам, не е нещо притеснително. Момичетата са на лице, тренират абсолютно всички и нямаме някой, който да не води тренировъчен процес, което е радващо за нас, целия щаб. Доволен си от новите попълнения? Да, със сигурност няма как да не си доволен. Тоест и опита на Жана, на Лора, който имат като състезателки и вече като дори мачовете в Шампионска лига, които са изиграли и са побеждавали, и със сигурност, нали, помагат на нашите момичета и опита вече на нашата чужденка, която, нали, се адаптира вече при нас, показва си своето лице, нали, своите качества и тя дига нашето ниво, така че за момента вървиме в една възходяща линия, която е доста, доста радваща. При няколко дни бяхте избран отново за селекционер на националния отбор до 20 години, след така силното представяне на световното първенство. Някои думи за това? Ами първо, по-скоро бих казал едно благодаря на федерацията, че за второ лято гласува на мен и моят щаб доверие, за да свършим определен обем работа с момичетата, която започнахме през изминалото лято. Друго няма какво, искам да са първо да си свърша клубната работа, след това ще мислим за националния отбор, тъй като лятото е доста далече, има доста неща, които трябва да свършим. Да, със сигурност ние като щаб ще продължаваме да следим момичетата как израстват през сезона, за да може, когато дойде момента, да се фокусираме в
върху националния отбор да знаем кои са най-подготвените, но това е един дълъг процес, който просто трябва да се извърви пътя и времето, за да стигнем до самия национален отбор и да мислим за националния отбор. Първо място трябва да останем фокусирани изцяло в първенството, нали, в клуба, за да успеем да се свършим работата в клуба. И последно, какво бихте си пожелали, как да изглежда Марица Шампионска лига през този сезон? Ами, първо място си пожелавам първо да сме здрави. Всяка една от момичетата да е здрава, за да може да води един нормален тренировъчен процес. Първо е, на второ е един нормален състезателен процес. Вече с определените мачове Шампионска лига се надявам да покажем, нали, нашето надграждане като състав, който започнахме на нещо от миналата година, и дай Боже да успеем да се пребориме с Вашаш, така да го кажа, с тях да се пребориме евентуално за мястото трето, нали, в групата, което автоматично дава, нали, на третия отбор да играе в ЦЕФ. Така че това е една от нашите цели, нали, които сме си поставили пред нас, пред момичетата, че там трябва да се опитаме да ги победим, за да може да отидем да играем още допълнителни мачове в ЦЕФ, което ще дигне пък още повече нашето ниво.